Тортик. Ето мъдра. Добре. Питай дали си има. Питай дали си има гадже, о. Истанбулка. Имам. Кажи, искам да ходя с тебе. Кажи, бе, Удия. Откъде искаш да го познаеш? Няма как да стане, аз съм сериозен приятел. Няма как да стане, имам сериозен приятел. О, чакай. Кажи, кажи да ти ям дропчето. Да ти ям всичко, да ти ям. За първ път гледам такова хубаво момиче. Добре. Ти ми впленала сърцето. Тази вечер ще те сънувам. Ти си ми слънцето на луната, звездите. Да, искам да ходя с теб. Ако искаш, помисли си за тази вечер. Няма как да стане, имам сериозен приятел. За сериозна връзка. Аз имам да Айде, виж я ти ми сега. стига. Моля ти се, харесвам те, желая те. Я сходя на това. Па не помисли си. Я... А? О, какво ти стане? Не, защото Айде, моля ти се, како. Ами не знам, интернетът ти сигурно пада. Е, ти просто Киро, с женски обичам скайп, те, любов моя. просто с женски скайп. Ти сериозно ли? Влюбих се в твоите очишки, черни очишки, като маслинки да Искаш ги с ям. годено момиче да ходиш хубаво. С годено момиче, които с годено. Да, Лъже, лъже! за кой? За гаджето ми за кой? Лъже. Не го познаваш. Не от скайп. Янко. Да. Лъжа. За... Как ще... Кажи, помисли си, моля ти се. Помисли си да се радвам тази вечер. Ой, временно. Няма. Няма. Добре, добре. Ще сваля звездите за тебе, мило. Ти на колко си? 17. Боже, Що? питам. Я ще ме врат. Аз съм на 17. Точно. Значи ти и аз може да станем. Ама нищо не обещавам. Ама нищо не обещавам, нали знаеш?
Нищо не обещавам. М. Кажи на нея, за първ път гледам такова хубаво момиче като те. Така, Ти ми предал сърцето. От тази вечер дишам за теб. кой? Нищо, нищо. Да. Иначе как си, що си, откъде си? Истанбул. Кажи честно да не лъжи. Истанбул? Няма Истанбул. Истанбул съм, бе. Истанбул, ако си Истанбул, не знам. Откъде знаеш български? На Айде, България. дето ти вида. Кажи да ти ям от Така, аз език, не знаеш. езика да ти Мисля, ям. че ми каза, аз пък не знаеш. Бай. Само Магдик, само Мачаров и Скиров. Кажи откъде си, що си, айде да моля се. София. Лъжи. Кажи да, айде моля се. Пловдив, бе, Пловдив. Пловдив. Да. Точно. Първо май. А пак не ли е Пловдив? Ана. Не, майка на баща ми са другата Да страна. дойда при тебе. Какво ще измени? Какво ще измени? Какво ще правиш до мен? Да се гушкаме, да се целункаме, Бай. да се спинкаме заедно. Да гледаме Да. звездите заедно отвънка. Да си Да. мечтаем да се омъжим, да се омъжим. Да си имаме много деца. Да правим Оле, един много много. мечти. Киро, обичам те, брат ми. Нещо майка може да Баща ти и вашите спати. Сестра, баща, аз, сестра, брат ти. Съм аз. Таман мога да ида зад зет там. Край, майко. Аз много слушам.